игралото ZoneBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, суперяк геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Пък глава, бе. 10, 5 бона заложих, 5 бона да ги... Какъв е тоя език, бе, приятел? Всички взехме най-готино изглеждащата кола, защото е най-готино изглеждащата кола. Я взимах една зелена. Ти си взял бати таратайката яма. You are in for a good time. Същата като твоята, само че не е там. Абе, моята е по-готина, защото е червена. Аз сега ти не ми разправи. И сега... Добре, напред. Как да стана на първа позиция, като ме бутат? Напред към... Разкарайте се, бе, ей! Печелившата първа позиция! Може, бе. Илян Чоу е днеска нервен. Илян Чоу. Преси си, че ме бутна. А, това ме бутна. Това беше Иланката. Обита се да ме бути, Илян, и се забрате. Браво, Иланка. Найс трай, бро. Колата ми нещо... Чоу. Диди е, бе, крадец. Не знам, това е пълни лъкър, според мене. Кво искаш, бе? Аз си ме бутал, аз съм ти... ...щупил главата. Илянката с неговите заплахи. Абе, тука ще има. Стънтове! Let's do this! Това е тази кола, бе! Моята кола не може да завие, не може да вземе чекпоинт. Негов ме удари от качалник. Happy birthday to you! Време да завършим първи! Сега се удариш. Остават ми още малко чекпоинтчета. Ох, колата отскача като гъс! Тук време за лупинг! Мале, адски много газ, адски много чудо! Висока скорост! О, какви са тия маски, какви са тия чудеса! Леле, ще преминем през някакъв си отвор тука, браво! Минахме прекрасно! Браво! Браво! Аз съм убиец! Аз съм точно зад тебе, бъде! Зад кой? О, не, аз отказвам, не мога да се разправя! Уау! Това го направих по-невероятно от всякога, човек! Мале! Ой, ако не се бях и ударил тука... Как бях втора позиция, изведнъж трета? Плиз! Плиз! О, да! О, да! Мале, това беше на косъм! Щях да фелна много жестоко! Още няколко чекпоинта? Не знам, май не. Още няколко чекпоинта. Ти ли си става червената, бе, човек? Аз си, бе! Защо ми пише, че съм на трета позиция, бе? А, не, по-напред. Аз съм на първа. А, това е някой друг пред мен. Ами... Беге монстъра. And finish line, bitches! Днеска направо ги къртя! Това ще го сканирам, бре. Леле! Дай! А, да. Димитър се опитва да ме бутне. Много интересно. Некой лагва ужасно. А, да, мерси, че ме бутне. Не, ба, ме убим, не! Бутай, не те бутам! Не те бутам, бе. Аз съм на 8-ма позиция. Браво, бе, на 11-та позиция! Вече не ми пука, ако иска да е и PewDiePie пред мене, че го бутна. PewDiePie. Аз съм на 7-ма! Браво, бе, Илянка! Чао, нека го прикрити, аз не ще да прикрити. Аз съм на 13-та. 6-та! Аз газих някакъв човек. Не ми пука. Но това са... Мене ме бутнаха. Много ме бутаха, иначе... Чакай да завърша. Айде, зитайте! Айде, зитайте! Бута ги! Застаравай там и не ги пуска сигурно, нали? Яй, да не кажи нещо! Какво да кажа? И да не ще оправиш, бе? Прайто ли, не знам. Чувате ли, не, бе? Да. Не виждам! Къде трябва да отида, бе? А, добре.
Пето място! Хурей! Втора позиция. Мразла ти. Само мен... така. В началото пак ме пуснаха пет. Илянката днеска не му върви. Не, бам му напри от началото как учел. Леле! Оно и на мене ми наприха, ама някакво успех да те подмушим. Иначе парчех да съм назад. Аз съм на четвърто. Кой е пред мене бе? Кой е на първа? Мисля, че Монсерал, да той е. Омага се обърна като голен идиот. Леле, тука се забих много здраво. Оу, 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 оу. Тука си изпуснах и буста и всичко. Некой, кой ми се превари? Грот и пички пред мен. Абе, двама са пред мен, некой ми се превари. Май. Абе, тоя монстър къде бе? Он тоя много напред. Оу! Оу, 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 фак! И да се чувам много слабо, да говори по-силно. Ако искате тука, дайте ми хапче за гърло и ще викам. Аз обърнах като... Ти ако не си ме нагласил... Нагласихте. Виж, погледни назад. Ти ли си зад мен, бе? Баме опи. Леле, баме опи иска да ме бута. Ако Иляне, пред тебе ли е Васе? Да, ще ме смази, сега като пада върху него и си види като е... Леле, ужас. Браво бе, Илянка! Ела тука! Ела тука бе! Ела тука бе! Ела тука! Ела да ти дам мезенце! Искаш ли да те бутна, а? Искаш ли да те бутна? Не! Не! Фак. Злати качих му се на конче и се изтърбуших. Фак. Много гадно. Аре, какъв е то? 180 градусов завой, бе. Леле, къде влизаме ние, бе? Не, бро, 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 бро! Аз не чувам вас, е. Защо не ме чувате, бе? Но фа се ядус. Омага, върлих се като пълен идиот пред финиш. Йоу! Бро, Злати. Аре, Злати се сгуби. Аре, изпевариха ме. Ахахаха. Не, никога покути. Или не, бе. Четвърти човек. Даже и още някой ще ме се превари, май. Бати битката. Не, няма ми се превари. Е, Злати е пети. Е, ми аз съм десето място. Леле, ако не съм и DNF! Ай! Чакай, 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 чакай. Кой е ретард, бе? Кой е ретард, бе? Смешници. Иляда, кой ти каза ретард? Не знам, някой от събовете май. Само ми да внимава какво говори. Сега е съб, след една минута не е съб.